Кои умения според вас изкуството развива най-силно в училищен контекст и кои от тях според вас не могат да бъдат изградени по друг начин? Изкуството развива умения независимо от контекста. Нали? Театъра създава умения за живот. Това няма нищо общо с това дали ти ще станеш човек на изкуството. Там работиш в общности, решаваш трудни въпроси, научаваш се на сътрудничество, да преодоляваш егото си, когато нямаш главна роля, да решаваш житейски проблеми. Така че аз мятам, че изкуството, специално театъра и драмата, е изключително важно да влезне в училищата. Не мисля, че има нещо, което да не реши. Това е една индиректна подготовка. Иска приятелка, която работи в една много престижна гимназия в Хага и тя е координатора на таланти, казва, че в гимназията са открили, че театър е толкова важен, че в първите 3 месеца те се занимават чрез драма, за да изградят общността. После започва програмата в самото училище, като театър и драмата продължават да присъстват задължително на седмична база. И резултатите са прекрасни.